В докладната записка за изменение на бюджета за тази година има предложение за пренасочване на общо над 15 000 лева остатъци спрямо предвидените първоначално средства за закупуване на съоръжения за поддържане на зелените площи в общината. Предлагаме реализирани икономии в два обекта. В обект инженеринг за ремонт и рехабилитация на алея с трайна настилка за пешеходци, велосипедисти и хора с обредена мобилност за разна пчелина. Остатъкът от средствата е в размер на 4 000 лева след сключване на договора. Тези 4 000 лева да ги пренасочим за закупуване на два броя ножици за жив клет и един брой професионална обжорна метла. От обект изготвени на инвестиционен проект за ремонт и изграждане на коритото на река Бегелон, включително и авторския надзор, остават средства в размер на 11 320 лева. Като тези средства ви предлагаме да пренасочим за закупуване на моторен мулчер и двете корекции. Целта е да засилим, за да може да се поддържат зелените площи на територията на община Разград максимално така ефективно. На заседанието на комисията бе поставен и въпроса за кадровата обезпеченост на Разградската болница в момента. Председателят на Общинския съвет Стоян Ненчев пое ангажимент да се направи среща с изпълнителния директор на лечебното заведение. В поканата ние ще опишем какво ни интересува. А то ще бъде цял комплекс от въпроси, свързани с финансовото обезпечаване, кадровото обезпечаване, функционирането на отделенията в болницата, опасността от закриване и проблеми за някои отделения, поради липса на кадри. И аз храня надежда, че ще се отзоват на тази покана. А ако не може самия изпълняващ длъжността, то поне някой от ръководството. Предвижда се срещата да се проведе през декември.